Здравейте, дами и господа, малки и големи. Аз съм Мартин и в днешното видео ще направим анбоксинг на кафе-машината на баща ми, който той още не е отворил и аз ще отворя преди него. За да я отворим, по-добре отдолу да я отворя, за да по-лесно. ASMR. В кутията има кафе-машината, описание как се използва, кутията, не трябва вече. В този плик ще намерим общо взето всичко, което е на цялата кафе-машина. Това тук е кафе-машината, кафето се прави на котлон, който може да е индукционен, всякакъв. Това тук са двата портафилтъра. Единият е за двойно, другия е за единично еспресо. Те се поставят ето тук, но вътре трябва да има кафе. Тате, къде ми е новата кафе-машина? Не знам. Щом сте останали до тук, значи ви е интересно. И така, моята голяма любов – Камира. Да, разбира се, това трябва да го махнем тук, защото то е излишно. Сега производителят, т.е. истината, че историята на тази кафе-машина е един пивовар, който решава да сложи своите знания да ги приложи в правенето на кафе. И затова тази мока машина, която си е чиста мока за котлон, може да е газов, може да е електрически, в случай индукционен. Тази мока, нали, прави кафе експресо, точно както дет се вика си трябва. Като производителя първо съветва, нали, да се направи едно пречистване на машинката. Как ще го направим това? Слагаме си водичка тук, затваряме, пускаме я долу да си влезе. В момента се пълни тук долу казанчето с водичката. Ще сложа и единичната ръкохватка. Ще сложа тук нещо, в което да се пълни с водичка. И сега ще имаме... Включваме печката и чакаме сега да се пречисти т.е. камирата, тъй като това е за първи път ползване, след като сина ми, без да знам, ми я отвори, и по този начин ще можем след малко да си направим кафе. Чува се как идва лека по лека. Звуци, които ме наслаждават. И така, махам го това тук. Отново водичка. Сега обаче, за да не стане толкова бързо с водата, ще трябва да намалиме малко мощността на печката, тъй като иначе става много бързо. И така, значи доколкото знам се пълни тук догоре, затваря се, пуска се долу, така, кафенце. Кафето, тук не е нужно да го меря по грамаж, тук кафето
просто си напълваме самия портафилтър, който филтър няма вътре. И като тук не е нужно да го мериме, просто го изравняваме. Не е нужно и да го натискаме. И сега, дами и господа, аз ще го намаля обаче, за да може да се получи една по-бавна екстракция. Защото искам да видя този каймак, който се получава. Гледайте каква красота! Целта тук е, дето се вика, да сложите лъжицата и тя да остане права. И това е, дами и господа. Аз ще го... Това може би не трябва да се случва, но понеже ми е за първи път, ми е простено. И така, дами и господа, едно хубаво колумбийско кафе, направено с камирата. Идеално, като за експресо, много добре. Така че, хубав ден на всички и ако сте харесали нашето видео, може да ни последвате, тъй като това ни е първото видео с сина ми в този канал, който се казва Тате и аз. Още го разработваме и ако ни харесвате, нали, запишете се и абонирайте се за канала, така да ни давате повече стимул да продължиме. Не, че ни липсва стимул, край на края ще сме започнали, но заповядайте винаги, когато нещо може да сме били полезни, пишете ни. Хубав ден!